Свети Паисий Светогорец и парализираният младеж. Ένα καλοκαιρινό πρωινό Една лятна сутрин през 1981 година млад мъж пристигнал на Света гора. Страдал от хроничен неврологичен синдром с парализа и бил прикован към инвалидна количка. Краката му не го слушали, но той не спирал да се надява. Светия манастир на преподобния Григорий, един гръцки бизнесмен поклонник се приближил до него и му казал, че е готов да покрие всички разходи, за да го заведе в Америка. Щяло да има надежда да се излекува, ако му бъде направена трансплантация на нервни клетки. Може би да проходи отново. Надеждата пламнала силно в сърцето на младия мъж, но заедно с нея и мисълта да отида ли или да не отида. Преди да вземе решение, той поискал да попита Свети Паисий. Така на следващата сутрин го качили в старата лечебница в Карея, където се намирал светецът. Щом светецът го видял на вратата, слаб и измъчен в количката си, въздъхнал дълбоко и казал с възхищение: О, какво виждам! Венци от тук, венци от там, целият те виждам във венци. Тогава Свети Паисий взел мощите на Свети Арсений Кападокийски, които носил със себе си, и го прекръстил по главата. После се навел към парализираните атрофирали крака на детето, хванал ги с благоговение и започнал да ги целува. Крачета, крачета, те ще те заведат в рая, а ти не разбираш, казал развълнуван. Младият мъж не успял да му каже нищо за Америка. Когато старецът го погледнал в очите и му казал решително: в Америка да не ходиш, чедо. Там ще те направят опитно зайче. Детето тогава му отворило сърцето си, обяснявайки предложението, което бил получил и колко много копнеел да проходи. Свети Паисий го изслушал внимателно и го попитал спокойно: искаш ли да се помолим да оздравееш? Младият мъж замълчал за малко и отговорил с вяра: дядо, ако е за доброто на душата ми, молете се. Ако не е, няма значение. Нека остана така. Тогава старецът се усмихнал с облегчение. Това е, чедо. Този кръст ще те спаси. Кръстът ти ще те освети. И за да разбереш, че нищо не е трудно за Бога, дай ми ръката си. Хванал го и му казал: стани да вървим. Младият мъж помислил, че се шегува. Сигурно се шегувате, дядо. Не мога, нито си спомням как се ходи, отговорил той. Свети Паисий обаче го вдигнал в прегръдките си. Подпрян на него, детето направило колебливо една крачка, после втора, трета, четвърта. Парализираните му крака се движели. Старецът се молял със сълзи.
След няколко крачки го отве отново до количката и го настанил внимателно. Седнал и той до него на един стол и като баща му заговорил ясно. Слушай, чедо, видя колко лесно е за Бога да те излекува, обаче няма да оздравееш. От сега нататък състоянието ти ще се влошава. По-добре няма да ставаш. Бог подготвя за душата ти по-голямо добро. Всички тези хора, които се събират около теб, които те вдигат, бутат, служат ти, се спасяват. И ти ставаш средство за спасение на души. Бог това иска от теб. Този кръст, ако го носиш с търпение, ще те заведе в рая. Младият мъж останал мълчалив. Сърцето му било изпълнено с благодарност и с таинство, което не можело да се изрази с думи. Навел се, целунал ръката на светеца и му благодарил от сърце. Междувременно в стаята дошъл и придружителят на младия мъж. Взел благословията на стареца и му благодарил, молейки го да се моли за тях. Старецът ги благословил бащински и ги оставил да си тръгнат. Детето си тръгнало без да ходи, но с нещо много по-голямо. И наистина, това дете, носейки с търпение кръста си, станало утеха и опора за много хора, показвайки им, че дори инвалидната количка може да стане път, водещ към небето. Свети Паисий се обърнал и поел по на нагорнището. До него вървял един по-млад монах, който се осмелил да го попита: Дядо, защо не излекувахте парализираното дете? Или защо Бог не го излекува? Отче мой, добрият Бог знае най-добре какво е полезно за всеки човек. И когато имаме някакво увреждане и проявяваме търпение без мърморене и оплакване, тогава имаме по-голяма награда от Бога, защото всички хора с увреждания събират съкровища на небето. Глухият има съкровище от глухото си ухо, слепият от сляпото си око и куцият от куция си крак. Това е голяма работа. Виждаш ли, военните инвалиди получават пенсия и отличия. Така и на небето. Когато тялото е изпитвано, тогава душата се освещава. С болестта боли тялото ни, този наш земен дом. Но така ще се радва вечно по-късно стопанинът, т.е. душата ни, в небесният дворец, който ни приготвя нашият Христос.